Тук сме в село Първенец, община Родопи, област Пловдив, точно в близост до известното околовръстно. Искам да ви покажа един път, който се оплакват местните в Първенец, че все още не се оправя, считайки, че е започнат ремонта още октомври-ноември 2024. Защото могат да се нареждат и гумите и всичко останало. Ако човек се наложи, да кажем, някой се засили да изпреварва от онзи край, няма къде да отбие, освен да се забие отстрани в канавката. Качеството на пътя въобще не е добро и ако го сравним с предишния ни видеоклип, свързан с пътя между околовръстното и село Брестник, където ненужно, както казаха хората, беше ремонтиран. Ето, гледайте за каква мизерия стана на въпрос. Изпълнението на Грома Холд, която е известна на Бойко Борисов, че това е асфалтовата фирма на Бойко Борисов. Огромни машини, никакво обезопасяване, вижте ги. Въпросът, който се задават хората от Първенец, които пътуват всеки божи ден на работа от Първенец до Пловдив, се прибирате, защото този път не се разширява и не се прави както трябва. Това, което ще видите на дроновите снимки, е как един участък е направен много кратко, обаче има зъб между него и стария асфалт, който е тук. Ето, показваме ви сега този зъб, който виждате, най-малкото принуждава хората да намалят скоростта, защото могат да се нареждат и гумите и всичко останало. Вижте за каква мизерия става въпрос, как е зарязано това нещо и как тук стои само една проста табела, че пътят е в ремонт. Колко време ще е в ремонт? Община Родопи няма ли да даде някакъв отчет? Какво е станало с пътя? Защо няма подобряване и защо отстрани тази мизерия, ето вижте как е зарязано отстрани, ще си остане по този начин? Може ли тук, където втория по големина град в България е Пловдив? Тук е логично при толкова голямо количество хора да има много движение. Как е възможно един човек да си извърши работата, да има икономика, да има движение, при случай, че пътят е меко казано отвратителен, нуждата хората да могат да си свършат работата се възпрепятства и същевременно от самата борса да има движение на стоки към Пловдив и към съответните търговски обекти да се ограничава по такъв начин. Ето, виждате, отстрани канавката, ако човек се наложи, да кажем, някой се засили да изпреварва от онзи край, няма къде да отбие, освен да се забие отстрани в канавката. И това е за което се оплакват всички хора, които живеят в Първенец. Тук, както виждате, нулево обезопасяване. Няма никакво обезопасяване. Един човек може спокойно да се забие ето тук и да станат злополуки. Или самите канавки, които са направени, също пораждат едно изключително очудване на хората, защо и по какъв начин се е извършил този ремонт и защо вече година и 3 месеца няма никакво движение по завършването на този път. Ето на Бойко Борисов и изпълнението. Ако искате да видите качество, със сигурност няма да е тук, в община Родопи. Ето виждате какви криви, грозни, необезопасени съоръжения и инфраструктура. Това е изпълнението на фирмите на Бойко Борисов. Защо няма тази експедитивност, която има Грома Холд в участъка, който е между околовръстното на Пловдив и село Брестник? И защо фирмата изпълнител не иска да направи пътя, който е изключително важен и ключов за икономиката на целия регион? Тук се намира и зеленчуковата борса на Първенец, която е една от най-известните и очевидно се използва за да може да захрани цялата индустрия на храни в град Пловдив. Тук сме в участъка малко след зеленчуковата борса, който е така наречения шкарпиран асфалт, който го виждате как е нарязан, то се личи как е изцяло изрязан самия асфалт и продължава по същия начин да изглежда чак горе до Първенец. Сега спомняте си в Комисията по регионално развитие и благоустройство как министъра каза, че ще прекъсне договорите на всичките инфраструктурни компании, които си позволят да генерират строителен отпадък и да го изхвърлят в природата. Първия строителен отпадък, който ще ви покажа отсреща, точно до онзи стълб, а другата част от строителния отпадък можете да го видите ето там отсреща, какви огромни купчини има от изрязания асфалт. Всичко това, което е около нас, ето тук на банкета, отново необезопасен, отново опасен. Ако някой трябва да отбие отстрани, той няма как да отбие. Представете си, че някой реши да изпревари отгоре и човек няма къде да се крие. Трябва да се забие в канавката и абсолютно да се направи собствено ПТП. Защо този път не се прави както трябва и какви са стандартите, които се следват тук от гения на пътното строителство Бойко Борисов, който от 1300 години се хвали, че не е правил по-добри пътища, от който да е било ръководител на нашата държава България. Да, за 1300 години България никога не се е славила с добри пътища. Хората, които са в района, не могат по никакъв начин да очакват, че техните коли ще бъдат в изправност, при случай, че пътя е назъбен, не се ремонтира и същевременно имаш опасни канавки, които не са подсигурени, нито през нощта, нито има пътни знаци, нито нищо. Нека да
придвижим този казус напред. И за тези от вас, които се чуват защо ги правим тези видеа, проста причина, че ако може един обикновен гражданин да започне да задава правилните въпроси и да ги отправя към общините, за да се стигне до някакво решение, то всички в община Родопи, в село Първенец, Брестник, Браниполе, Белащица, Марково ще могат по някакъв начин да подобрят средата и обстановката, която е и за тях, и за живущите в община Родопи. Благодаря ви!